Здравейте и добре дошли на моя YouTube канал. Казвам се Лалиана за тези, които са за първи път. Вероятно вятъра се чува, ама няма как. Намирам се на Пампорово, в един много красиво изглеждащ хотел Камелия. То всъщност е някъде малко извън, не в централната част на Пампорово, обаче пък е в разкошна Борова гора. Да, малко фокуса се губи и цветовете, но да. И небето е невероятно. Опитвам се да хвана, обаче явно заради това, че е много светло от облаците, нямам представа, но си е доста... Не знам всъщност как изглежда. Да, това много ми хареса, исках да ви го покажа. И правилно. Но иначе природата е просто... Природата е просто уникална. Ами да, това са си родопите. Любимите родопи. Да. Хотелът е съвсем до лифта. Мисля, че се вижда. Наистина нямам идея. Да, вижда се. И това всъщност се води хотел комплекс Камелия. И е нещо наистина зрелищно. Нещо наистина зрелищно. И толкова ми напомня за вилата. За вилата, която вече не е наша. Но пък за сметка на това природата е всичко. Само вижте за какво става дума. Някои от тези борове са десетилетни. Една друга гледка към комплекса. Не е просто, а въздуха няма да ви казвам какъв е въздуха. Истинско удоволствие да се диша. И продължавам нататъка. Не помня кога за последно съм била на планина. Много отдавна беше. Наистина. Ето тук е лифта. Спирка на лифта. Тук е някакъв друг хотел, предполагам. Какъв разкош! Просто разкош! И там горе е връх Снежанка. Телевизионната кула на Снежанка.
И явно този хотел тук, каквото и да е, да, трябва да е хотел. Не знам дали е на онзи горе или този, който е тук на ъгъла. Но има много красива тревна площ. Но пак се връщам. Въздуха. Просто мечта. Как да не диша човек с пълни гърди, когато се намира на такова място? Да, бяхме очудени, че лифта, макар и през деня, т.е. през лятото, върви. Да, искам да ви покажа доколкото мога и тази площадка тук. Но тук може би правят и някакви спектакли, знам ли. Но е красиво. Просто... Ето това ме ободе, да кажа само. Да. Разкош. Просто разкош. Тук има и стълби. Водещ Stairway to Heaven. Стълби до небето. Хотел Ива и Елена. Да. Това е паркинг. Хубав голям паркинг. И ски под наем. Едва ли за този сезон. Но да. Просто... Разкош. Разкош. Да, явно тук свършва лифта. И... Да, от одеве чуваме нещо, което не можем да разберем дали е силни пориви на вятъра или гръмотевици, защото искам да видите небето. Да, разфокусира се естествено, защото е странно. Сега фокусира добре. И се връщам надолу, преди да ме е запрало. Не, че нямам чадър в раницата. Обаче... сега се сетих, че можех да обърна телефона в другата посока. Нищо. Вижте за какво става дума. Да, гледам да не хващам номера, но да. Да, определено е гръмотевица. Определено е гръмотевица. И сега и да съжалявам, че не го обърнах в другата посока. Няма голяма драма. Нито пък голям проблем. Просто е красиво. Колко интересни облаци. Просто е красиво. Струва си разходката. И завоите си струват. Да, защото ако не знаете, има много завои по пътя. Но си струват заради цялата тая красота, спокойствие и въобще
Въобще може и да запере яко. Какви са красиви! Колко е красиво и тихо и спокойно и готино. Предполагам, че през зимата тук, като дойдат скиорите и любителите на зимни спортове, е доста по-шумно, отколкото в момента. Да, определено е гръмотевици. Ако не гърмат планината, поради някаква причина, определено са гръмотевици. Да, извинявам се за клатушкането, ама няма как да държа телефона неподвижно. Даже някаква птичка заптичи. Запя, исках да кажа. Магарешки будил. Тук малко тревички. Някаква кола. Ама отиде нагоре, добре. Да, определено е гръмотряс. Определено е гръмотряс. Та много красиво място. И така. Дано не получите морска болест, докато гледате. Да, за това ще спра. Защото като са клатушки, така някой може да получи морска болест. Добре. Хубаво, надявам се видеото да ви е било интересно. Струва си мястото и пътуването до тук. Благодаря на всички, които решихте да го гледате. И ви пожелавам прекрасен ден. Чао, чао!